деца ще получат голямо удостоверение, в което ще се казва: моля, това детенце знае всичко. А пък ние от нас сме приготвили и по един албум, в който са първите снимки от детската градина. Там дечица ще слагате много снимките и те ще ви разказват как вие полека сте преодолявали мечтите си, докато станете големи, голяри, мъже и жени. Така е. Госпожо Тодорова, дали тези дечица наистина са готови? Госпожо Петрова, нямаме думи с госпожа Петрова. Просто не знам какво да напишем, освен едни големи шестици, едни удостоверения, които са всичките абсолютно честно и справедливо. Но това шестицата не беше ли само за най-такивата деца? Ма те всичките са така ли? Благодаря и на вас, и на вашите родители. Благодаря на колегите, на госпожа Гленова, на госпожа Пестанева, не на Надя, не я виждам, на госпожа Тодорова, специално и на госпожа Петрова. И тъй като в навечерието на един най-българския празник на светите братя Кирил и Методий, по стар български обичай, ние ще си полеем водичка от ненчето, за да може да им върви наистина по вода. На всички вас желая много здраве, много любов. Обичайте се, знаете, че ние ви обичаме толкова години. Молим, ако има нещо да ми простите, на мен, на целия екип. И да ви кажа, че сме били щастливи, че вие бяхте част от нас, същевременно и ние. На добър час и наистина дано мечтите им са големи толкова, колкото е безкрайно Вселената. Да са ни живи и здрави на вас и на нас. Айде! Ние ще минем да ви вървим на ставай, давай, така. Правиш едно голямо кръгче и отиваш при госпожа Бодурова. Бързичко! Хайде, слънце мое! Там трябва да ти видиш контакт. Къде? Браво! Хайде, слънце! Чудесно! Давай, Искам и аз на тези прекрасни деца да пожелая много здраве, много отличен успех. Бъдете винаги до тях. Разбирайте ги и им помагайте да израснат достойни българи. Бъдете живи и здрави и добър час. Освен, че много обичахме да учим, вие обичате и най-много да? Да, и за това сме се погрижили. Тук трябва да има някъде една катичка, която ще ни поднесе най-хубавите памет. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно! Вие ли сте абитуриентите от четвърта група? Да! Тук имаше един невероятен концерт. Направо всички от цялата детска градина са на кръга и ви аплодират. Вие излезохте концерт като световни звезди. Нали така? Бяхте, рецитирахте, бяхте толкова страхотни, че направо ми чака голяма сцена, нали така? Здравейте, много е приятно. Дошла съм тук специално от първи клас с своята раница. Много е хубаво там и ми казаха, че ви очаквам. Питат къде са абитуриентите от четвърта група. Няма да стават първокласници. А те стават първокласници. Ама още как, я погледнете. Аз като ги гледам вече съм от четвърти клас. Да, четвърти клас, но ще бъдат първи прекрасно сте, здравейте, приятели, както внимавате, имаме две денешни подейства и елате, здравей! Готови ли сте за много самодения? Да!
много игри? Да! За танци? Да! За награди? Да! А за койки? Не! Добре, само за големи сестици, нали? Да! Сега понеже е нашия момент, нашия ден и нашето време. Сега искам всички, ама всички, да дойдете ето тук при мен на широкото. Да се кача и аз на сцената, за да ви се представя. Аз съм Хака Жени и днес няма да ви задавам някакви проблеми. Много сте красиви всички конкуренти и искам да попитам, вие готови ли сте да отговорите на някакво въпрос? А вие готови ли сте да отговорите на някакво въпрос? Сега, понеже вие сте главните актьори днес, вашето място е къде горе на сцената, нали така? Обаче имаме един огромен дансинг, който трябва да завладеем. Но преди това искам да попитам. Госпожо, има тук нашите деца такива, които могат да четат гладко, ама като намазана филийка с масълце и масло. Има ли такива деца? Всички гледат филийка с масълце. Защото аз си нося една вълшебна ванница. Днес не съм бягала и от време на време мога да бъркам някакви думички, обаче вие ще го правите, не така? Да! Така, в моята вълшебна ванница има... много неща, които ще ни помагат да пазят. Ако се притеснявате, че може да пазите, по-добре слезте долу. Има някой, който е... Така. Понеже така не е честно, вие да знаете аз коя съм, аз не знам вие кои сте, може ли много силно един след друг да си кажете имената, за да мога да знам какво е как да се връщам. Как се казваш ти? Йоанна. Здравей, много е приятно, ще играете днес. Как се казваш ти? Марта. Марта, здравей, Марти. Не ти ви казвам правилно Марти. Си Марта? Марта. Да, тя е на Мише. Да, Марта не се ли казва Марти? Не! Къде са мама и тата? Вие казвате Марта? Вие ви казвате Марти от себе? Добре. Марта, много ми е приятно да оставаме при мен. Как се казваш ти? Георги. Георги, здравей, Жоло, може ли или не? Може. Добре, как се казваш ти? Карина. Алекс. Ау, съркотен господин с патионка! Как се казваш? Соби! Соби! Здравей!